А пък тази вечер от 7 в драматично кукления театър в Силистра ще се състои премиерата на пиесата «Родината или Силистра» от Намък Кемал. Вижте. «Родината или Силистра» е първата модерна пиеса в Османската империя. Поставена за пръв път, преди точно 150 години, пиесата предлага драматичен поглед към една любов по време на Кримската война, а действието се развива именно в Силистра. Крепостта Меджидетабия, там където се развива действието, все още се съществува. Според мен е уникален случай, когато съществува драматургично произведение, посветено на нещо, което е оцеляло през толкова много години вече. Текстът на Намък Кемал е предизвикателство, но и вдъхновение за целия екип. Когато си замислях този проект, не съм си давала сметка с колко много трудности ще се сблъскам. Трябваше да сме много изобретателни, за да направим съвременна визия в този спектакъл. За да се постигне една ефектна визия в представлението ни, беше необходимо да направим танци, музика, песни вътре, които да носят атмосферата на тази епоха. Най-трудното, може би, беше да се запозная с самата турска култура, която е доста по-различна от нашата, и да се потопя в нея, да усвоя начина им на говорене, който е малко по-поетичен, да се запозная с маниерите, с начина, по който се държи една жена от онова време. Въпреки разликата в епохите, основната тема и послание на спектакъла са актуални и днес. Основното послание на пиесата е, че любовта побеждава всичко, дори войната. Не говорим само за любов към ближния човек, към обичания човек. Говорим за любов към родината, към децата ни, към родителите ни. Въобще голямото чувство любов, което стои според мен в основата изобщо на човешкия живот. Толкова силна и кристално чиста любов, която в днешно време вече страхувам се, че е мит. Според директора на Силистренския театър Златина Станева, поставянето на подобна пиеса има освен образователна и още една важна цел. За съжаление, много от съвременните европейски пиеси, които се радват на висока оценка от страна на критика и на публика, предават така едни послания, които определям като порочни. Говори се за прелюбодействие, физическата голота някак си взема превес. Всъщност тази пиеса е една точно обратна гледна точка. Емоционална реакция от страна на зрителите, пък и онова, което си пожела режисьорът Невена Митева. Искрено вярвам, че зрителите ще откликнат, ще възприемат този спектакъл с сърцата си, не само с разума си.